на американския тероризъм в целия свят. Това е истина. И можем да започнем преди да говорим за измъчителните народи, да говорим и за американския народ, както каза професора преди малко. Вие ще плащате най-голямата цена от политиката на вашата държава. Бъдещето ще потвърди нашите думи. Не може непрекъснато да вървите нагоре. Обаче, колкото вървите нагоре, падането ще бъде по-жестоко. Примирите се! Ние сме хора. Всички имаме червена кръв. Вие не сте над нас. Тези сионисти, които ръководят и вашите мозъци, и другите мозъци, няма да бъдат вечни на трона си. Ще паднат. Историята не познава само възход. Има и падение. А вашето падение ще бъде много голямо. Американският тероризъм има и срещу Европа. Защото в момента Европа много страда от вашата мръсна политика в Средния изток и Северна Африка. Европа допреди 4-5 години била много спокойна. Вижте сега, всички граници вече са събарени. Лагери има навсякъде из цяла Европа. Започват европейците да мислят за бъдещето на децата си, заради вашата мръсна политика. Потиквате хората да бягат от своите държави, защото бомбардирате техните гнезда, техните домове, техният живот вече е унищожен. Къде да отидат? В най-близкото сигурно място. Това е Европа. Оттам идва и вашия терор над Европа. Разбира се, тук не искам да защитавам Европа, защото самата Европа е виновна за тази работа. Самата Европа, която слуша безрезервно вашите заповеди и нищо не прави, за да спре вашата агресия и вашата мръсна политика. Господин професор, преди малко ви раздели на добри и на лоши. Да, наистина така. А лошите са много малка част от американския народ. Но за съжаление, тя е влиятелната част в Америка. Както става и в други държави. Защото и в Европа тези, които властват, тези, които определят политиката, те са малцинство. 1%, както казва колегата Пепа, обаче притежават парите, притежават властта, притежават медиите, притежават манипулацията и народите само страдат. Няма лоши французи, няма... Да, не можем да говорим и за лошите французи, за лошите араби, за лошите американци, но има и навсякъде лоши, които те развалят живота на тази планета. Спрете вашата агресия, спрете вашия терор навсякъде. Както казахме предишният митинг, приберете вашите самолетоносачи и господа от САЩ. Нека да защитават вашето крайбрежие. САЩ е много красива държава. Всички искаме да отидем на туризъм там. Ние искаме да ходим и да воюваме срещу вас. Ще ни пуснат. Какво правите вие при нас? Защо вашите войници са при нас? Елате при нас, гледайте нашата култура. Радвайте се на нашата история, на нашите обичаи, на нашите вкусни ястия, а не на вашето ГМО. Вашия народ е тлъст и повече от тях не искам да казвам сега мръсна дума. Това разбира се и не защото народа е лош, а заради вашата мръсна политика. Вие искате да направите света, човечеството, да го превръщате в роби, за да можете много лесно да го командвате. Всеки мисли за своите кредити, за своите болести, за твоето бъдеще. Ние не можем и да мислим как да се отървем от вас, защото непрекъснато не сплотяват проблемите, които вие не ги създавате. Много се говорише сега за политиката в Сирия, в Ирак и в други държави. Няма ислямски тероризъм. Има тероризъм, който е проектиран и създаден от CIA и Мусад, защото... Браво! Защото 1,5 милиарда мюсюлмани не са терористи.
а има 2 милиона терористи. Това е втора най-силна армия в НАТО, след американската армия. Ма тя също е американска. Корекция искам. Показахме. След американската казах. Спрете вече! Мюсюлмани и християни винаги са живяли в мир. Елате да видите Сирия, как живеят на една улица, как живеят къща до къща, как е джамия до църква. Какво правите с нас? Откъде идва тази злоба, тази алчност? Дали имате 1 милиард или 100 милиарда или 1 трилион? Какво ще се промени в вашия жизнен живот? Ма вие си имате всичко! Животът свършва в един момент. Мислете за вашите деца и после за нашите деца. Наши деца не са опитно поле, за да идвате при нас, за да избивате нашия живот и нашето бъдеще. Молим и ви, оставете ни на мира. Вие не искаме да отидем при вас да воюваме срещу вас. И не искаме вие да водите при нас да воювате срещу нас. Нито Кери, нито Мери, нито кравата, нито овцата. Всичките да бягат от нашите държави. Благодаря ви. Как се казва, що е спереднато?